По принцип не съм много за кафето и енергийните напитки, но просто тези хилове не ги бях пил от супер много време и трябваше да ги опитам, не ме интересува. Рано е, така че няма да им попречи вечерта на съня. Днес ще реагирам на един клип на Венцислав Зисов с Сами. Не го знам кой е този пич, клипа е над 30 минути, ако искате може да го гледате, в описанието ще го оставя. Ако не, гледайте само този клип, където реално ще коментирам главните моменти, така че не се налага да гледате целия. Но все пак може да подкрепите бат Венци. Казах, просто си казах, написах един коментар, в който обясних, че за да тренираш веднъж седмицата гърди, можеш да правиш 15 работни серии, за да влезеш в 15 работни серии на седмица. Така че без значение дали тренираш 7 работни серии, понеделник 7 работни серии, четвъртък или 15 работни серии в един ден, това не оказва никакво значение на мускулния прогрес и това, което ти ще направиш в рамките на тази седмица. И аз обясням това нещо, че ние тренираме веднъж в седмицата. Това въобще не е вярно. Има една камара проучвания. В смисъл, окей, за поддържане на мускулната маса и силата е окей, но за изграждане и за прогрес не става. В смисъл, това е далеч от оптимално и мога да направя отделно видео, защо 2 пъти честота е много по-добре от един. Аз съм привърженик на 2 тренировки поне за всяка мускулна група на седмица. Венци наистина е много умно момче, където това нещо го разбира и е говорил много пъти за това. И ако бях на него, веднага ще да го колаутна на този булшит. Ти имаш времето. Имаш времето да си привърженик на 2 пъти да тренираш. Това няма нищо общо с времето. Да даваш пример с градите, че ги тренираш 2 пъти на седмица, не е нужно да правиш цяла тренировка за гради. Да правиш 4 тренировки на седмица, може просто да правиш цяло тяло или нещо подобно, примерно горна-долна и така всеки мускул се тренира по 2 пъти с 4 пъти тренировки на седмица. И реално моите тренировки, аз тренирам 5 пъти и една тренировка не ми продължава повече от час, така че това с времето е... Тя естествено не си някои хора нямат време, но пак могат да се вместят и да тренират 2 пъти мускулна група на седмица. Оправдания. И приоритети, в смисъл, ако качването на мускулна маса и сила не ви е номер 1 цел, тогава да, разбираемо, защо не го правите. С един път чистота, просто прогресът става доста по-бавен. Минаваме към лакти. Аз съм малко скован, сега едно като... Това са некоординиране. Пълна некоординация. Аз между другото и в едното рамо нямам мобилност, в лявото. Не мога да го огъвам много назад, докато тясното... Аз мисля, че също да нямам чак толкова голяма пълност, но добре, въртим лакти навътре. Аз е така малко ще правя, да не изглежда толкова смешно. Аз съм добре. Като казваш, че си некоординиран, но всъщност това е... Ти си приел, че си некоординиран. Това е нещо, което може просто да свикнеш с него. Сериозно ли? Всъщност аз също не съм координиран, но пък чак толкова не знам, в смисъл някакво даже ми е доста странно. Научиш, за да можеш следващия път да бъдеш малко по-апгрейднат в живота си. Колко по-яко че аз съм. И наистина, ако имате някаква слабост, нещо над което искате да работите като координация или нещо от този сорт, всъщност да, координация е много по-точна дума. Както казвам Сами, не се примеряйте с това, което сте в момента, винаги може да сте по-добра версия на себе си и дори за малко време, като за половин час да отделите, наистина това много може да ви помогне. Като тук говорим само за някакви елементарни движения, ако е за някакъв спорт като баскетбол, футбол, там координацията е... Мисля, не знам дали някой от вас, който примерно до сега не е играл баскетбол и се опитва да тича, докато дриблира, топката се забравя някъде отзаде и е много трудно да се получи този контрол, особено те неща как ги правят. Малко е тъпо, че първо направиха доста серии лежанка, смисъл това със сигурност се е уморил градите и накрая не знам какво ще стане с тези 47 дъмбели. Венци си прави сериите с 100, Сами си ги прави с 110, което наистина смисъл, така като го гледам, не му личи, че дига чак толкова. Мисля, 110 не са доста голяма тежест, но той си ги дига за хубави 5 повторения и те пак си остава в резерв, така че е доста силно момче наистина. Начинът, по който мисля, е доста интересен, мисля, има доста различна представа от другите хора. Сега ще говоря за Криско. Певеца. И в крайна сметка той изгради много сила. На 63 кг bodyweight, дигаш 120 кг на Какво? Мъртва тяга за тройки. Изкарах се къла, помислих, че Криско дига 120 от лежанка. Но това не беше нещо, което хората търсят по една прогресия, хората търсят да качиш мускулна маса, а ние търсим просто да изгради, да стане по-силен. То смисъл едното води до другото, даже за натурален е най-хубаво да се тренира така. Оставим, ти 40 кг имаш ли? Нямам 40 кг, голям степен. 30 кг, 47,5. Имаш представа колко струва? Този чип дъмбели, 67 кг е половина. Най-вероятно месечният ми бюджет за храна. Към 500 лева. 700. Само това.
просто всяка друга стъпка се направи, така че всяка стъпка ми струва около 600 лева на дъмбелите и реших да има един голям лип. Ами вместо да купуваш един чифт дъмбели за 600 лева или за 700 и после да купуваш още един за толкова, просто можеш да си вземеш такива дръжки с плейтове, т.е. по 5 кила и да си го направиш, ако искаш 10 кила, ако искаш 20, 30 и така. В фитнеса, в който работя, дъмбел може да се направи до 60, както мога да е и един. Аз му казвам под коментарите ми дали ако ям нещо вредно, дали тумбичка, дали каквото и да е, хамбургер или каквото и да е. Нещо да приети за време. Хейт, да. И ти ми казваш дали най-добрите сделки се сключват даже на маса. Ами да, най-хубавите неща ги случват на маса, а не в офиса. Храната, освен да носи енергия и да ти служи, да си изграждаш тялото, да се възстановяваш, храната има много силен социален аспект навсякъде в света. Всички семейни събития се случват около масата, всички, пак казах, големи сделки, големи неща се случват, когато хората са на маса и споделят храната. Това се нарича sharing food. Трябва да споделяш един момент. Споделяш моменти с хората тогава, когато правите едно и също нещо. Когато заедно отидете да се разходите в планината, когато заедно скочите да се пънчиш, това са споделени моменти. Когато ядеш храната само за да ти донесе някаква допълнителна мускулатура или да възстановиш, ти ставаш един самотник. Ти се храниш сам. Казват, нещо, което се храни заедно, остава заедно за винаги, защото това е спешъл момент. Когато лова или когато хората са ловили голямо животно, те заедно се хранят прекалено, защото това е момента, в който им позволяват те да бъдат да оживеят още една седмица, още един месец, покрай храната, а не всеки да седи и да яде сандвичи. Това е същия момент. И за мен този момент трябва да споделя с приятели. И да няма храната е лоша, аз когато взимам лоша храна или добра храна. И тя има на най-ниското ниво, храната има калорийна стойност, енергийна стойност. И if it fits your macros, ако ти трябва да приемаш днес 2500 калории, за да можеш да си държиш плана за вдигане на килограмите, всяка една храна може да има своето място на ежедневието. Пицата не е лоша храна. Пицата е храна висока на въглехидрати, но в същото време има и мазнини и протеини. Това за храната всъщност е много вярно. В смисъл, ако примерно двама приятели излизат и просто излизат и си говорят, а във втория сценарий смисъл ходят и хапват нещо, наистина храната супер много сближава хората. И до някаква степен това, което го казва така, обаче ако имате наистина някакви точни цели, е хубаво да си спазвате, да ядете чисто, да си правите meal prep и вечерта, примерно, вместо да излезете с приятели, да ядете пица, да сте у вас, да си готвите и да си ядете скучната храна. Сега наистина, че социалният ви живот малко ще пострада, но всеки си има приоритети, към които се стреми. Ако за един е социален живот, за другия ще е фитнес и така нататък. И да, не винаги трябва да гледаме на храната като източник на енергия, на белтъчини, въглехидрати и така нататък. Както казах и аз, сближава хората, излизайте, хапвайте и така. Тук виждаме сами, той директно ляга и ги бута, без да ги задържа, както след малко ще видите, че Венци прави и си губи доста от силата. Не помня точно колко повторения направи, някъде около 5-6, нещо такова. Аз как ще ги дигна? Преди един такъв тежък лифт винаги си има притеснение. И баси тежкото. Let's go! Let's go! Ама, в смисъл, нямах намерение да ги пускам, просто ги изгубих контрола. Ма ще ги пробвам пак. Мисля, че Венци ще да ги дигне поне 2-3 пъти, ако му беше първо упражнение. Мисля, това че има доста сила, смисъл, мисля, че и аз ще ги бута някъде около 3 пъти максимум, защото не съм правил дъмбел преса от много време. А всъщност, ако искаш да си подобриш едно упражнение, мога да му увеличиш честотата на 2 пъти. Може ако искаш да бутнеш те 47,5 кг дъмбели, просто увеличи честотата на лежанка с дъмбели на 2 пъти на седмица и го прави като първо упражнение и така прогресът ти ще е много по-добър. Отколкото ако го правиш един път седмицата или даже един път на 2 седмици като последно упражнение, тогава естествено баланса и всичко ще е много зле. И така си нали, за да има възможност да се настроя стойката и тогава да пусне ръцете и да избутам. Аз горе-долу с 50 клякам за серии, по 20 все пак, да? Добре. Доста, пусти. Пуш! Дай! Дясната щеше да я дигне. Лявата не щеше на контрабаланс. Да. С дясната тръгнах и лявата взе да пада. Може би ако съм напълно свеж ще ги дигна заедно. Може би. Да. Ако си може да пуснем тази песен, много ще дигни. Да, ще пуснем тази песен.
Също така това е доста опасно и може да се контузите. И Венци го направи по доста по-труден начин от него, не си е смисъл. Той ляга с дъмбелите, чака супер много време, което му отнема супер много от силата и чак тогава от супер голямата пауза бута сам нагоре, докато сами директно още с лягането, той директно си ги дига, още не са му нагрите и той си ги бута и вече като се горе му е доста по-лесно да направи второ повторение. И двамата са доста здрави, доста изчистени, за което им правя евала. Може да ме последвате в Instagram, да се абонирате, да ударите лайк, да напишете коментар и така да гледате моите други видеа, защото мисля, че са доста добре. И ако има някой, който да ме спонсорира, още по-добре.